Сцената е връх Снежанка. Здравейте, приятели! Днес ще ви разходя из Пампорово и ще ви покажа защо това място е толкова специално. Неслучайно го наричат перлата на Родопите. Представете си, че сте на самия връх Снежанка до емблематичната телевизионна кула. Оттам се открива спираща дъха гледка към три величествени планини – Родопите, Рила и Пирин. Особено вълшебно е при изгрев и залез. Цветовете са просто невероятни. Но Пампорово не е само красиви гледки, а и място за забавление за цялото семейство. Потопете се в приключенията на приключенски парк Язовир, истински оазис в горещите летни дни. А знаете ли, че Пампорово все повече се превръща в център за здраве и релакс? Предлагат се програми с лечебна гимнастика, разходки в гората и просто дишане на чистия планински въздух. Въздухът тук е богат на отрицателни иони и фитонциди, които имат невероятно лечебно действие. Не е чудно, че летните програми в Пампорово наблягат точно на тези природни богатства. Така че стягайте багажа и идвайте с цялото семейство. Пампорово ви очаква с приключения и здраве, които ще ви оставят освежени и пълни с енергия.